България е страна с толкова богата и дълбока история, че значителни останки на нейното минало още могат да бъдат открити в нейните подземни метростанции. Само като се разхожда из един град, човек ще открие сгради в модерен метрополис, които все още оттъкват скорошния призив на комунизма. Или ще намери паметници и статуи на герои, повели борбата срещу робството и към свободата. Има много истории, които са разказани тук. И вероятно много повече, които са достойни да бъдат споделени със света. Но когато си страна с ресурси и език, които не могат да се конкурират с шумното влияние на западните медии, как намираш начин да споделиш своята история с по-голяма аудитория? Кои други примери от индустрията може да последва или да си затрудничи България, за да разкаже своята история без граници? Разбира се! Как се отнасяте към липсата на българско представяне в филмите на Боливуд? В филмите на... Боливуд. На Боливуд? Да. Ами, какво да кажа? Боливуд и България са две вселени. Да, малко се различават. Това е доста интересно като позициониране, но като цяло ние нямаме много силно присъствие в културния сектор. Не знам на какво се дължи. От това, което аз виждам, новите филми не отразяват достатъчно добре търсенията на хората. Не третират достатъчно задълбочено различни теми, ами са по-скоро повърхностни и затова не намират достатъчно публика. Съответно, затова не са търсени на Запад, защото не са актуални. Честно казано, смятам, че има много неща, които могат да бъдат представени като български. Смятам, че има много неща от различни култури, не само български, но различни малки страни, които могат да бъдат представени и за мен е важно да има така, да се покажат различни култури, защото те са само американски или на големите държави и не се обръща никакво внимание на по-малките и това е една от главните причини също така самите малки държави да не се разрастват. Българското кино трябва да се развие по-скоро в европейска и тип американска насока. Индийското кино, то си е много характерно, аз много го харесвам. И някакси не се вписва българската култура с индийската. Аз не намирам почти никакви допирни точки. Така че никак не ги виждам нещата, но защо пък ако някой пробва да види какво ще стане, може пък да се получи нещо добро, просто до сега не сме срещали нищо подобно и аз нямам никакви наблюдения и не мога да направя никакъв анализ на България и Индия като кинематография. А не на Холивуд. Ами можем да говорим и за Холивуд, но просто ми се струва, че Боливуд може би е малко по-достижимо за България. В смисъл, първо, защото Индия е по-близо до България от Щатите, но също така, въпреки това, че Индия е по-малка като страна по отношение на икономиката, също е доста голяма по отношение на населението, което означава, че могат да се правят сравнително ефтини филми, но все още за доста голяма публика. И също така, в филмите на Боливуд, например, вече има богата традиция на танци, хореографията и в България вие вече играете хорор, така че може би има някои привлекателни характеристики, ако, как да кажа, България иска да разшири глобалния си профил по такъв начин. Да, ние също имаме богат фолклор с много красиви танци и носи и цялата тази пишност около тях. И в такъв смисъл бихме могли да се включим в правенето на подобни продукции, но може би още няма достатъчно интерес в тази посока. Може би по-близко към нас е създаването на филми тип мюзикъл или подобни спектакли. Накъдето и да се разширяваме, все е добре. Ако се намери начин това да се случи, мисля, че би могло да излезе нещо интересно. Плюс това
Знаем, че доста българи са увлечени по Индия. И ако това се кликне и в киното, би могло да се получи нещо интересно. Но не знам вече Индия колко би приела това нещо за окей. Аз не знам те дали въобще се интересуват от други култури, за да ги привнасят към тяхното изкуство. Не съм наясно. И аз не съм наясно, но просто може би... Но би могло да се опита. Да. Би могло да се опита от наша страна да се поручат нещата и не знам дали вече някой не го е направил. По-добре ли е България да бъде по-малка, по-тайна страна, за която не се появява толкова много в новините, или... как кажа това? Извинявай. Няма проблем. Поради това, че аз бих казал, че за България не се чува толкова много. Тоест, ако живееш извън България, най-вероятно не знаеш много за България, защото България не се появява толкова много в новините по света, нали? Но, имайки предвид, че много от новините по света, които ние гледаме по телевизията, социалните мрежи и така нататък, много такива новини става дума за, как да кажа, най-лошите аспекти на човечеството, много тъжни теми. Така че тая гледна точка, по-добре ли е да бъде по-малка, по-тайна страна, като България, която не се появява в новините по света? Защото може би това е някакъв показател за напредък, ако това има смисъл. Нямам проблем по принцип България да се показва по националните новини, стига да е с нещо добро. Ако е нещо лошо, тогава бих предпочела държавата да остане по-малка, но ако е с нещо добро, самото развитие на държавата би било добре и за самите граждани. Затова зависи много какви са новините. Това отново е двете страни на монетата, защото ние като не сме известни, не сме в полезрението на всички скандали, не ни замесват в някакви... Не създават лош имидж на страната, но пък го има и другото, че не сме популярни навън и не изнасяме нашата култура, нашите ценности, съответно оставаме изолирани от света. И от една страна другите държави не знаят много за нас, но и също ние се изолираме от тях и липсва културен обмен. Не смятам, че това е показател за напредък. Просто ние сме си една по-интересна, различна нация. И за съжаление това, което виждаме понякога по новините, не са най-добрите аспекти на нашата нация. Имаме много таланти, които биха могли да бъдат показвани по новините, но се показват, знаем, новините какво правят. Новините различни от твоя канал. Те търсят сензация. И добрите новини не са интересни, вероятно, за телевизиите. И за това не се показват, но България има какво да покаже определено на света. Толкова таланти на шепа хора, не знам дали някъде друга държава може да се похвали, както ние. Тогава мислите ли, че това трябва да е приоритет за България? Да се стреми към по-голям, глобален профил? Да, със сигурност трябва да се отворим към света, за да привличаме повече култури, туристи, да създаваме продукти, които да се изнасят и на Запад. И това в голяма степен липсва на нашия пазар. Да. Но не знам доколко зависи пак от България, за да се случва това нещо в международен план. Ние сме малко скромни, българите, и така с повече комплекси и чувство за несигурност, така че не знам колко някой би инвестирал в тази посока да работи. И как България може да стреми към тая цел, ако не чрез партньорство с боливудската индустрия? Ами, единици хора успяват да си пробият път в света и да станат популярни с качествата си. И това е начина. Зранца се откъсват и се разпространяват където им видят очите и където те желаят да се
Сами се промотират, сами си правят бъдеще и успяват, много хора успяват от България да постигнат резултати. А така глобално да се сложи България на картата световната и да се сравнява с най-добрите, мисля, че не е озряла за такова нещо. Преди сме имали доста добри творци в страната, но в последно време това се е загубило и като че ли бихме могли сами да се възродим, със сигурност ни трябват и чужди партньорства, като това може да дойде от частна инициатива, но според мен трябва да бъде и заложено на по-високо ниво като държавна политика, чрез финансиране, може би насърчаване на международни обмени и така постепенно да се създаде сътрудничество между различни организации, между хора и да излезем в чужбина. Може би не. Може би не? Може би не, може би това не е средата, в която трябва да се целим в момента. Може би да се стремим повече към новините, националните новини, вместо филмите. Филмите може да ни представят по-като от туристическа гледна точка, но ако искаме реално някакво по-добро бъдеще за самата държава, от политическа гледна точка, националните новини са по-добрия начин да започнем. Аз вярвам в чудеса. Може изведнъж, както се променя света главоломно, със всеки изминал ден всичко е различно. Ние не сме същите като преди 2, преди 3, преди 5 години. Изведнъж България да стане център на Вселената. Защо не? Защо не? Защо не? Тя има всички качества да бъде. Така че може пък да е въпрос на време. Вярно е, че в нашите дни повече от всякога имаме инструментите да споделяме историите си по целия свят. Но ако ние не смятаме, че си заслужават времето, усилието и ресурсите за разказване, защо някой друг би искал да знае за тях? Камо ли да инвестира в тях по някакъв начин? Не знам позицията на Индия по този въпрос и може би е по-добре да погледнем навътре, вместо да разчитаме на външно сътрудничество. Но със сигурност има на какво да се възхищаваме във волята на боливудската индустрия. До следващия път. Това беше Real Rap. Това е малко по-сериозен въпрос вече. Изцяло нацистско управление в една страна. Не са имали възможност да слагат всички тези боклуци, които могат да слагат сега. Или малко по-диктаторско в друга страна.